Снежен блян. С участието на Дин Кейн, Кристи Суонсън, Ерън Бюколц, Лизи Бойс, Лора Бъртръм, Луси Гест, Бенджамин Уилкинсън и други. Фил, всичко е уредено, много им харесва. Чудесно, клиентите пристигат от западния бряг. Благодаря ти, Джозефин. Имаме нужда от доброволци. Затварям, току-що паркирахме. Виж дали ще ни помогнат с багажа. Добре. Не, Фил, не ти. Полека, хлъзга се. Да, ще внимавам. Ясно ще говоря с тях при първа възможност. Съжалявам. Извинете. Не ти, Фил. Нека аз да ви помогна. Благодаря. Погледнете ето така и после на рамо с върховете напред. Нали? Разбрахте ли? Ясно? Така е перфектно. Фил? Ало? Винаги ли водите по два разговора едновременно? Да, така резултатът е двоен. За двамата ви събеседници е наполовина. Не се бях замислял. За пръв път ли идвате? Да, за 10 дни. Дойдох с дъщеря ми от Нью-Йорк. Единият ще взема уроци по ски от Мади Морисън. А другият? Няма време. Много работи, за да плаща уроците на дъщеря си. Е, добре дошли в Близвали. Да не забравя, в събота ще празнуваме. Ще има музика, забавления, храна. Така че, заповядайте. Добре сте дошли. Зимен фестивал? Да. Чудесно, благодаря ви много. Благодаря. Ще се оправя. Гръб до гръб. Да. Пак ли, стига! Ще трябва да повикам някой. О, леле. О, Джаспер, това не звучи добре. Пак ли ще наемеш в съдеход от Epic Mountain? Не, Кат, няма. Нова година, ново начало. Щом поправих лифта, ще поправи и колата. Щом казваш? Признавам, когато наследих курорта, не очаквах толкова много проблеми. Да. Приятен ден. Добро утро, Кат. Привет, кмете. Чудесен ден се задава. След обед небето би трябвало да се изчисти. Така твърдят. Остава да дойдат и скиори. На мен ли го казваш? Приятен ден! Току-що дойдоха. Искам и от новите бутуши. Благодаря. Здравей. Миличка, доставиха новите ски. Виж. О, впечатляващо. Да, много добре. С тях ще хвърчиш. Чак няма да е честно. Вече не се състезавам, татко. Казвам само, че с такива ски ще летиш като вятър. Ако не сновеше из интернет, щеше да видиш знака. Прав си, синко, отворено е. Добро утро! Добре дошли в сърцето на планината. Условията са идеални за ски. Благодаря. Исках само да ме опътите. Объркахме се след магистралата. Сигурно търсите Epic Mountain. Да, наблизо ли е? В съседната долина. Нашата е близ. Върнете се на магистралата и продължете нататък. Няма как да го пропуснете. Благодаря ви. Имаме нова стока. Ще напазарувам в Epic. Добре. Но може да взема... балсам за устни. Подарък е. Е. За дето ме опътихте. Тук с националния отбор по ски ли сте? Мади Морисън беше супер звезда. Да, тук съм с Мади. Нима я познавате? Сега е известна, но израсна тук и... Знаете ли, Кат също беше в националния отбор? Татко. Извинявай, гордея се с нея.
Благодаря ви. Хайде, Барт. Дано да се видим през уикенда, на зимния фестивал. Това му е 50-та година. Ще бъде чудесно. Губим клиенти заради Епик. Не се ядосвай, татко. Същият изглед, но условията ни са по-добри. Какво имат те, което да ни липсва? Компания майка, която струва милиони. Модерна хижа, бунгала, ресторанти, бърз лифт. Добре, добре, права си. Просто магазинът няма да оцелее още една година. Фестивалът ще ни спаси. Парад с факли, музика на живо. Освен това, Мади Морисън ще дойде лично да преподава на децата преди състезанието. С теб начало знам, че всичко ще мине добре. Имам среща с Линдзи. Ще раздаваме брошури. Ще се оправиш ли и без мен? Ще удържа положението. Добре. Обичам те, татко. Кажи ми, как убеди Мади Морисън да дойде да преподава? За една седмица е. Е, и това е нещо. Здравейте. Джаспър се обади от името на курорта. Тя не знае, че поканата от мен. Заради миналото ни, което не е розово. Здравейте. Добре е златна медалистка да обучава децата. Това ще привлече клиенти. Знаеш ли, добра си колкото Мади. Да, обучавай ги. Никой не иска децата му да тренират при състезател, отпаднал на квалификации. Тя е звезда, а аз не съм. Пак ли я защитаваш? Да, арогантна е, но е шампионка. Чакай, пейджерът ми. Томи Адамс пак си е залепил езика на замръзнал стълб. Пак? Пак. Очаквах да си научи урока. Заповядайте. Татко, страхотно е. Как уреди стая с такъв изглед? О, виж, номера. Да, 77. Две стаи, кухня, как успя? Нямат много гости и цената падна. Така, успях. Добре. Чорапи с котенца. Добре. О, не, има дупка, ми трябва за утре. Късметлийският ти пуловер? Да. Баща съм ти, ще го закърпя. Радваш ли се? Или се притесняваш? Заради великата Мади ли? Да. Но ако искам да се класирам, трябва да се постарая повече. Прозвуча като бъдещ шампион. Баща си ми, така ще кажеш. Не, всичките ти инструктори казаха, че имаш потенциал и са прави. Ще си навия часовника, за да станеш рано и да се разгрееш. После ще закусим и ще сме първи на пистата. Може ли първо закуската, после разгрявката? Ти решаваш. Искам кафе. Кафе, да тръгваме. Джаспер, остава ни по-малко от седмица. Как да направим сезона незабравим? Ами, защо да не организираме парад с платформи? Да мислим на едро. Това няма да привлече туристи. Дай по-наедро. Бюджетът не стига. Точно там е проблемът. Кат Милър. Какво ли знам аз? Доскоро карах снегорина. Ще измислим нещо. Ето я и нея. Кат, не мога да повярвам. Мади. Здравей. Здрасти, доста време мина. Наистина си се установила вкъщи. Да, тази година аз отговарям за фестивала. И предложих на Джаспер да те покани. Здравей. Благодаря. Искам да помогна на младото поколение, а и е от полза за града. Често преподавам в Вейл и Аспен. А след вас отивам в Епик до края на сезона. Благодаря, че помагаш първо на нас. Имаме нужда. Моля. Често те споменават. Доскоро бях в Сън Вали и останалите се чудиха какво става с теб.
Продавам в магазина с баща ми и работя с бъдещи шампиони. И ти ли преподаваш? Мади Морисън! Не точно. Здравейте! Добре дошли, момичета. Дайте да ви помогна. Ето така. Кой е готов да се забавлява? Здравейте! Аз съм Мади Морисън. Наистина е тя. Здрасти! Аз тръгвам. Ще се видим на върха. Мади, едно селфи. Добре. Само му добави филтър, нали? Да, да, но. Да ме тагнеш. Добре. Тръгваме. Всичко ли взехте? Скиите ти са у мен. Татко, закъсняваме. Идвам. Успах се от планинския въздухе. Дай на мен. Татко. Дай. Остави палачинките. Трябва да хапнеш. Ще ядем по пътя. Добре, хайде. Добре. Как си? Вълнувам се. Внимавай. Добре, дали да... Така. Да. Добре ли си? Да, да, да. Отдавна не съм... Закуската отиде. Добре, момичета. Десния крак напред. Наведете се малко. Браво, Рейчел. Свийте лактите, забийте щеките. Вземи тези протеинови вафли. Благодаря. Съжалявам, че закъсняхме. Вината е моя. Това е дъщеря ми, Ана. Здравей, Ана. Добре дошла. Готова ли си да работиш? И още как. Заповядай тогава. Пожелай ми успех. Успех, мила. Вие сте Мади Морисън. Благодаря ви, сър. В добри ръце. Чао. Така, този уикенд ще има състезание, т.е. имаме една седмица да ви подготвим за битката. Кой ще участва? Хайде, момичета! Браво! Можеш? Точно така, миличка. Страхотна си! Браво! Давай! Още! Още! Хайде! Бързо, бързо! Същата си е. Няма нищо. Спокойно. Понякога падаме и се учим как да станем. Добре ли си? Как? Загубила съм си шала. А, ето го. Сега се връщам. Намерих го. Ана, ти си. Пускай се. Ти си наред. Хайде. Как е? Здравей. Хайде, Ана, тръгвай. По-бързо, Ана. Още. Опри се на ръба, Ана. Давай. Давай. Не, не, не. На състезанието няма кой да ви вдига. Ще ставате сами. Обратно в боя, момичета. Ей. По-спокойно. Усети наклона през ките. Опря се на вътрешния ръб. Благодаря. Хайде, Ана! Здрасти! О, хлопе, как мина? Паднах 10 пъти. Съжалявам. Мади, добър треньор ли е? По-добър е от тези във Вермонт, но не спря да ми се кара. Гледай, докато се пускаше, според мен, вече напредваш. Браво! Не, благодарение на Мади. Една от инструкторките ме видя. Даде ми съвет и той ми помогна. Така ли? Да. Добре, до скоро. Ето я и нея. Ехо! О, здравей! Съветът ти много ми помогна. Да,
Завоите ми бяха най-трудни. Пускаш се, изведнъж бум и сменеш посоката. Благодаря ти. Аз съм Ана, а това е баща ми Тай. Здравейте. Тайлър Декър. Да. Приятно ми е да се запознаем пак. Познавате ли се? Да, господин многофункционалния. Кат Милър. Вчера Кат ми показа как да си нося ските и на дама ни помогна, така че и аз благодаря много. Няма защо. Инструктор ли си? Преподавам, но само на зайците. Това там какво е? Малко работа, за да платя за този разкош. Работя в рекламна агенция. Гледала ли си рекламата с танцуващия сок? Сериозно? Твое ли е? Отговорността е моя. Оле-ле. Мила, протеиновият ти шейк. Да, татко ми е треньор на половин работен ден. Изкарах интензивен курс в интернет. О, разбирам. Съветвам я понякога, но по тази тема винаги Ана е шофьорът. Не буквално, малка е още. Беше ми и приятно. Благодаря. Ти, да не си Кат Милър с киорката? Гледала съм те в YouTube. Невероятно си. Какво правиш тук? Работя в магазина на баща ми. Сърцето на планината. Защо не се отбиете някой път? Разбира се. Да, може ли да намина, ако имам въпроси за техниката? Не преподавам на достатъчно високо ниво, но ако искаш, ела на Заешкия хълм и ще поговорим. Супер! Благодаря. До скоро. Чао. Представиш ли си Кат Милър? Да. Така, научихме се да пазим равновесие. И сега имам въпрос. Кой обича пица? Аз! Браво! И аз! Представете си едно парче пица. Ето такова. Събирате върховете на ските. Като пица. И спирате. Представите си пица. Пица, пица и... Стоп! Лора, сега опитай ти. Видя ли? Перфектно. Така, стоп. Чакай. Божичко. Жив съм. Всичко наред ли? Да, благодаря. Ще го забия в подножието. Съжалявам за преди малко. Нови ски, нова писта. На това отгоре изобщо не мога да карам ски. На всеки се случва. Опита ли какаото? Хубаво е. Благодаря. Аз съм доказателство, че скиорството не е генетично заложено. Ще те взема при зайците. Спокойно. Може ли? Благодаря. Благодаря. Ана ми разказа за кариерата ти. Впечатляващо. Стари работи. Вече не се състезавам. Ана е много впечатлена. Нещо против? Заповядай. Благодаря. Ана е на 15, но иска да участва в първенството за юноши. Тя пожела да дойде да тренира при великата Мади Морисън. Дано има полза. Днес ще караш ли още? Да внимавам ли за теб? Не, имам друга работа в безопасност си. Хубаво. От службата ли? Не, по-важно е, ще кърпя късметлийски пуловер. Самотен баща съм, кърпя, пържа палачинки и говоря по телефона едновременно. Впечатляващо. Ето е суперзвездата. Приключихме ли вече? Не, 15 минути почивка. Здравей, Ана. Здравей. Как върви? Може и по-добре, но не съм свикнала с пистата. При слалома най-важен е ритъмът като танце. Музиката помага. Синхронизира и завоите с нея. Благодаря. Трябва да тръгвам, но утре Мади ни пуска в 2. Може ли после да ми покажеш? Аз преподавам само на зайците. Съветът ти вече и е помогнал, наистина. Поласкана съм, но идеята не е добра. Ами аз се връщам тогава на пистата. Само така, миличка. Чакай, балсам за устни. Бум! Благодаря. Много си бърз. Да, балсам, слънцезащитен крем, маншон, подготвен съм. Вижда се.
И аз се връщам на работа. Фестивалът мен чака. И аз имам много задачи. Благодаря ти за какаото. Аз ти благодаря. С кого те видях преди малко в елитното ни кафене? Тай работи в рекламна агенция в Нью-Йорк. Довела дъщеря си. Молеха ме да я обучавам, а тя действително е чудесен скиор. Да, мисля, че съм я мяркала. Отказах. Дошла е при Мади. Знаеш колко е строга Мади с децата. Тя е истински треньор. Ти пък имаш опит. Да, и твърде много спомени. Виж, Кат, време е отново да започнеш да рискуваш. Доволна съм си и така. Идвам от Епик. Вижте това. Светлинно представление, знаменитости и именити готвачи. Как да се конкурираме с това? Има ли смисъл? Бюджетът им за реклама е огромен. Нямаме шансове. Или имаме? Сетих се за някого. Здравей! Кат! Каква приятна изненада! Да. Помислих и утре ще дам урок на Ана. Но не искам пари. Предпочитам бизнес съвет. Какво си решила? Хрумна ми да организирам фестивала тази година. И здравата затънах. Как да помогна? Като ми помогнеш с маркетинга. Много искам да привлечем повече хора. Какво ще кажеш? Съгласен съм. Благодаря. Готова ли си, треньорки? Личи ли колко съм нервна? Спокойно. Ако искаш да те спася, обади се. Пожелай ми успех. Добре, Ана. Готова ли си? Напълно. Добре. А така. Обясни ми пак за автоматите. Ела в хижата след 2 часа. Ще ми се да дойда и аз, за да гледам. Добре, но не изоставай. Няма. Ето ме. И сега какво? Ще се пуснем ли? Или ще завиваме? Или ще приклякаме? Или... Не точно. Меки бомбони? Да. Хрумна ми нещо за Ана. Интересно. Ана, щом кажа, се пусни по хълма и набучи колкото можеш повече бомбони с щеките. Здрасти. Здравей. Какво постигаш така? При завой Ана трябва да си помага с щеките. Ще използвам бомбони, за да й бъде по-забавно. Ще се справи. Така ли те учиха? Не, напротив. Тогава защо? Защо? Имаш ли нещо против да не шофираш от задната седалка? Извинявай, прекалявам. Остави ни за малко по-женски. Моля те. Добре. Всичко ще бъде наред. Отивам за какао. Добре. Ана, тръгвай. Добър опит. За малко. Почти. Ще се научиш. Браво! Много добре! Цели 3! Виж ти! Страшни завои! Благодаря! Малко почивка? Да! Да видим как е татко! Сигурно е добре! В хижата е и се налива с какао!
Ако зависи от него, ще кара на 3 метра зад мен, за да е сигурен, че нищо ми няма. От кога караш ски? От малка. Майка ми е от Вермонт и всяка зима карах със семейството й. Другите все бързаха към хижата, а аз исках да остана на пистата. Да, познато ми е. Сега съм в юношеската лига и вечно пътувам. Татко няма как да идва с мен. Чудесно е, че цяла седмица ще сме заедно. Застуди се да се връщаме в хижата и да опечем останалите бомбони. Искаш ли? Да. Едно състезание? Може. Старт! Няма да ме изпревариш! Здрасти! Как беше? Уморително, но изненадващо приятно. Браво! Страшно е. Завоите се подобряват. Бомбоните са помогнали? Да. Така си и мислех. Кат, утре може ли пак? А, Мади, прекусили сте страната заради нея. Дойдох да се уча. А с теб точно това правя. Затънала съм покрай фестивала. Може би, ако помогнете с украсата, бих могла. О, разбира се. Много ти благодаря, Кат. Утре ще поработим ли по стойката? Добре, готово. Ана, искаш ли какао? Да, идвам. Браво. Много добре. Да. Дъщеря ти може да ме уговори за всичко. Ха, мен питаш ли ме? Не съм забравил какво се разбрахме. Знаеш ли, че Близ Вали почти я няма в интернет? Говорих с колеги, организирах кампания в социалните мрежи. Ще дойдеш ли с мен до града? Трябва да доставя един кашон. Добре. И ще ме разведеш. Да. Виж ти, кино от 45-та. Да. Хубаво е, Тони. Браво, Тони. Какво има в тези кутии? Няколко запалки и цял куп факли. Искам да ги запали пожарникар, а не доброволец. Да, много разумно. Тук не е като в Нью-Йорк, но точно това му е хубавото на града ви. В момента мисля по маркетинга. Тук ли израсна? Да, тук съм родена, в планината. Следвах и обиколих света, за да се състезавам, но се върнах, защото това е думът ми. Хубав дом. Така е. В Близ се кара по-добре, отколкото в Епик, но никой не го знае. Сега ще разберат. Близ е скрита скъпоценност с най-хубавия сняг. Град уютен, своеобразен и предразполагащ. Не случайно Близ значи блаженство. Как ти звучи? Много добре. Погледни! Ледени скулптури, огньове, това вече почти никъде го няма. Тук е по-различно. Огледах града, видях курорта, къде сервират най-вкусната храна. В планински изглед. До курорта е най-хубавият ресторант. Какво го отличава? Определено не мебелите или архитектурата, но менюто е много интересно. И вътре просто е приятно. Добре, убеди ме. Не мога да мисля на празен стомах, все пак. Вярно. Да се отбием до вечера? Аз черпя. До вечера? Да. Добре. Чудесно. Ела, да ги оставим. Так му взе да ми натежава. Готова ли си за срещата? Не, среща по работа е, но не знам за тази рокля. Излез да видим. Изглеждаш прекрасно. Не знам. Да, защото носиш само грейки. Моля? Кат, изумруденото много ти отива. А и винаги си била моето бижу. Татко, много си сладък. Красива си, миличка. Благодаря. До скоро. Приятна среща. Не е среща. Среща е. Да. Къде е Ана? Сприятели се с няколко момичета и тази вечер са на лагер в хотела. На лагер? Да, но вътре.
Пекат бомбони в камината в фоайето. Нова мода. Звучи забавно. Сега се връщам. Еха, права си. Градът е много характерен. Изчакай да видиш парада с факли в събота. Скиорите ще се спуснат по склона. Нямам търпение и мисля, че не съм само аз. Звънах няколко телевизии, предложих им да отразят годишнината ви и май се заинтересуваха. Благодаря. Чудесна идея. Ана ми пише за лагера. Хаштаг блажен живот. Много добре. Може да им го взема. На мен се е метнал. Еха, 400 последователи. Така ще се разчуе. Помоли я да пусне Сърцето на планината и зимния фестивал. Добре. Много се радвам да я гледам с приятели. Често пътува, ни остава време и социалният ти живот е... Ясно ми е, спортистите не живеят като другите. Да. А и тя е по-различна. Има много хъс. Да. Без хъс шампион не се става. Знаеш, нали? Нито без помощ от... Да. Да, но тя има желание, има талант. Просто и трябват насоки. Отгледал си страхотно момиче. Благодаря. Често ми се струва, че изпускам топката. Самотен баща съм. Непрекъснато работя, не ми остава време да и се порадвам както трябва. Справиш се, това се вижда. Майката на Ана обожаваше ските. Отчасти това я мотивира. Беше и много тежко, когато тя почина. На мен също. Ските сякаш ни свързват, така че винаги я окуражавам, въпреки че аз изпитвам ужас от тях. Да, знам. Може би, ако се отпуснеш поне малко, това ще помогне на Ана да се отпусне поне малко. Вярно, знам, че прекалявам понякога, но този твой подход наистина и се отразява много добре. Хората не осъзнават колко взискателни са атлетите към себе си. Добрият треньор знае как да насочи това. Докато неподходящият само ги претоварва, докато блокират. От опит ли говориш? Дълга история. Накрая се отказах от кариерата си и се върнах у дома. Тук не ме съдят и съм в планината. Сред хората, които обичам. А състезанията липсват ли ти? Да, но смятам, че най-много от всичко ми липсва да съм част от отбор. Сигурно за това предложих аз да отговарям за организацията на фестивала. Този град е моето семейство, а в семейството хората се подкрепят. Сега всичко мен чака. Не само теб, а нас. Нали се разбрахме? Вече сме отбор. Заведението черпи. О, благодаря. Приятна вечер. За новото начало. Вечерята беше фантастична. Нали? 5 звезди. Да, нали ти казах? Ами, Юри, с цигулката, ти знаеш ли? Чудесен ресторант, нали? Да. Кат? Мади, так му вечеряхме в Изглед. Там отиваме. Чух, че вече преподаваш. На една ученичка. Моя ученичка, явно напрежението й дойде в повече. Знам ли, дано нямаш нищо против? Нямам. Най-важна е Ана. Благодаря. Кат Милър? Дерек! Господи! Бяхме в един отбор. О, да! Какво те води в Близвали? Работя във федерацията. Отивах в Епик и щом чух, че Мади е в града, реших да й се обадя. Да не успееш да разгледаш града ни. Най-пазената тайна в целия Запад. С дъщеря ми дойдохме чак от Нью-Йорк и знаете ли, тук снегът е много по-хубав, отколкото в Епик. Пробвайте. Не да можех, но съм заето. Мисляме националите за юноши до година да са в Епик. Така ли? Да.
Ще премълчим за фестивала. Тази събота е, ще има музика, фойерверки, парад с факли и състезание. Тази планина създава шампиони. Тези двете, например. Да. И Мади ще дойде. Така е. Уви, няма да успея, но много се радвам, че те видях. И аз се радвам. Лека вечер. И на вас. До скоро. До скоро. Националното ще дойде толкова много скиори. И ние заслужаваме този шанс. Не е честно. Засяхме семенцето. Дали? На бас, че ще дойде на фестивала. Мислиш ли? Близвали се върна в играта. Надявам се. И аз. Здравей! Готова ли си за тренировка? О, да. О, да. Да започваме. Ами... Татко? Може ли да дойде? Колкото повече, толкова по-добре. Какво ще правим? Ще има ли бомбони? Друго съм намислила. Ела. Добре. Така. Кат, щеките не са ли за пистата? Научи се да ходиш преди да хукнеш. Ще я носиш ли? Разбира се. Ана, извади онази книга. Добре. Така. Ана, ето какво. Дръж я. Ето така. Добре. Лактите прибрани. Сякаш я четеш. Добре. Така ли? Добре. Сякаш четеш. Какво общо има това със ските? Имам и една за търпението. Искаш ли я? А, не. Не го правя просто така, спокойно. Ръцете горе. Вземи книгата. Ана, ето ти щеките. Дръж ги. Както държеше книгата. Виждаш ли ги? Торсът ти е неподвижен. Краката следват завоите. А с периферното си зрение следиш щеките, които винаги са с две крачки по-напред и четат планината. Сега музика. Усещаш ли ритъма? Добре. Това е? Да. Ето го перфектният слалом. Ти не дей. Ама, това е перфектният слалом. Благодаря. Толкова усилия за едно състезание. Приятелско състезание след няколко дни. Спомени, спомени. За толкова състезание сме се готвили. Вълнуващо е. Така, стани, прасецът. Напред. Как е? Идеално. Кат, това ти ли си? Тя е. Тогава беше на възрастта на Ана. Състезател и половина. Отдавна беше... Момент. Всичко наред ли? Кметът свиква събрание за фестивала. Нещо става. Ще дойдеш ли? С удоволствие. Татко, ще се справиш ли? Да. Ще се видим там, Линдзи. Събирате се около маса за пикник? Да, в Близвали сме, не в Манхатън. Ето го кметството. Какво става? Здравей, Кат, имаме една добра новина и една лоша новина. Добрата е, че ми се обадиха от телевизия в Денвър и утре ще пратят новинарски екип. Чудесно! Има и нови резервации. А лошата новина? Нещо незначително. Хора има, но няма къде да ги храним. Джаспър, ако обичаш... Да, пукна се тръба и трапезарията заприлича на блато. Ще им трябват галоши. Къде ще се хранят? 80 души в изглед, но дори заедно с закусвалнията местата не стигат. В Епик има ресторанти. Как така в Епик? Мислете, мислете. Ресторанти няма, но ще използваме каквото има. Джаспър, плевнята зад курорта ваша ли е още? Да, там държим снегорините през лятото. Но може бързо да я изпразним, нали? Да, но... Накъде биеш, Кат? Просто мисля нестандартно. Точно в подножието. Прекрасно. Ще стане. Елате. Да влезем. Добре, пазете си главите.
Има място и за хранене, и за забавление. Скьорска плевня. Хапваш си и пак потегляш надолу. Ще направим дансинг, ще сложим украса. Добре звучи, но иска доста работа. Кмете, ще извадите ли разрешителни? Да, може да се уреди. Е, какво чакаме? На работа. Хайде! Добре. Тези ли? Да. Изглеждаш прекрасно. Стига. Красота. А, не. Какво? Хайде. Не, тук ми е добре. Ти сериозно ли? Трудно изглежда, а и нямам нужния талант. Почакай. Уреден си. На стол може. Няма да седиш. Ще го буташ? Добре. Тръгвам, миличка. Ще те удържи. Добре. На леда съм? Да. Ябиш ти. Карам. Насам. Ти решаваш. Насам. Бавно. Браво. Сякаш върви. Караш. Карам кънки, виж. Виждам. Благодаря. Благодаря. Ами сега? Ела. Добре. Да. Внимателно. Насам. Видя ли? Ела, до огъня. Две чаши какао. Благодаря ви. Да. Благодаря ти за всичко, Тай. Остават 2 дни. До състезанието на Ана също. Приятелско е. И за приятелските се леят същите сълзи и пот. Благодаря. Благодаря ви. Да. Обожавам това какао. Може ли един въпрос? Какво стана в деня на квалификациите? С Мади ни обучаваше един треньор. Строг ли беше? Ужасно. Настройваше ни една срещу друга. Мади реагира добре на подхода му, а аз не. Добрият треньор изкарва най-доброто от всеки атлет. Но неговият метод не успя при мен. И когато денят най-сетне настъпи, бях ужасно притеснена. Снегът беше перфектен. Резултатът на Мади беше удивителен. Дойде и моят ред. Пуснах се, но се отклоних малко. Опитах се да вляза в релси, но загубих контрол и паднах. Изложих се пред очите на всички. След толкова години усилия, всичко свърши за броени секунди. Това е. Това е едно състезание. Защо не опита отново? Оплаших се. Може би това е вторият ти шанс. Тренирай Ана така, както е трябвало да тренират теб. Струва ми се, че вече я тренирам. И това е прекрасно. Като много други неща тук. Бях толкова зает с работата с Ана. Не ми оставаше време за друго. Идва нова година. Може би е време за ново начало. Това пътуване се превърна в нещо много повече. Не! Да! Здравейте! Татко, Линдзи ми даде да карам снегомобила. Снегомобила? Чудесно! Чудесно!
Не трябва ли да имаш книжка? Все пак сме в Близ Вали. Да. Да, да, да. Това е вярно. Две, три... Добре. Здравей! Здрасти, татко. Да видим какво ще закусиш. След малко, сега тренирам. Напред. И аз тренирам. В добро настроение си. Приключи ли? Не съм, но Кат те вика след няколко часа, така че имаме достатъчно време. За какво? Ще пържа палачинки с дъщеря ми. Добре. Хайде! Ето, аз ще бъркам, а ти... Татко! Ще ги обръщаш. Браво на татко, момичето! Брашното тук. Усили още музиката. Ето. Три, две. Леко се захарта. Отиде. Ехо. Как мина сутрешната смяна? Плебнята напредва. И така, снощи двамата стаи не престанахте да се усмихвате. Може. Кат, нищо друго ли няма да ми кажеш? Какво? Слушай, до сега нищо не си успяла да скриеш от мен. Хайде. Признавам, че е симпатичен. И забавен. И привлекателен, но... Какъв е проблемът? Само си говорим. Той е самотен баща. Сана живеят на другия край на страната. Много хора не позволяват разстоянието да ги спре. Най-важното е да се разбирате. Да, но е по-лесно... Да се криеш? Да, понякога излизаш на срещи, но кога за последен път пое риск? Помниш ли? Заслужаваш да бъдеш щастлива, Кат. Просто първо ще трябва да си го разрешиш. Благодаря, тренер. Страхотно беше. Съгласна съм. Оставих се на гравитацията, както ми каза. Нали, татко? Невероятно си. Тази седмица научи много и си готова за състезанието. Ела! Кат, това е Емили. Запознахме се при Мади. Здравей! Здравей! Иска да те пита нещо. Да? Може ли да тренираш и мен? Няма как. Разчуло се. Преместихме се тук и ще имам нужда от нов треньор. А след като видях как Сана... Може ли? Ами... Не знам, ще си помисля. Кажи на вашите да се отбият в магазина. Супер, добре. Емили, ще ти покажа един номер, но първо отиваме в бара. В бара ли? Да, за меки бонбони. Чао, мила. Виж ти, може да си основеш фирма. Не мислех да ставам треньор. Доста неочаквани неща се случиха. После ще ми помогнеш ли с украсата? Разбира се. Кат, не си те представих като треньор. Просто така се получи. Обичам конкуренцията, стига да готвиш Ана за утре. Да, готова е. Браво! Дошли са да станат шампиони. Ще се постараем. Знам, успех. Добре, тогава. Тай, едната страна е по-нависоко. Това е идеята. Да е накриво? Не, Фокси и лисичето се пуска по хълма и набира инерция, нали? Да, харесва ми. Хитро е. Да, добра идея.
Как върви, мила? Чудесно. Ще осветим магазините със свещи, а скиорите ще носят факли. Ще видиш. Фантастично. Да, страхотно е. Кат? Да? Скулпторът и без това се скъсва от работа. Да, доста е натоварен. Ами, като студент, ваех ледени скулптури за сватби. Няма начин. Истина е. Ще направя няколко, ако искаш. Как да ти откажа? Благодаря ти. Да. Да. Изглежда фантастично. Да, благодаря ти много за помощта. Отивам да им донеса кафе. Ще дойдеш ли с мен? Добре. Да тръгваме. 5 чаши мока, 3 чаши лате и 5 чаши какао. Дайте ми няколко минути. За наша сметка, докато чакате. Благодаря. Вкусно мирише. Всички са много мили. Така. Какао в планината, защо е толкова хубаво? Чувствам се почти като близвалянец. Или близвалянин? Близвалянит? Човек от... А защо не е жител на Близ? Жител на Близ? Прекрасна общност сте. С чист въздух, чист сняг, фантастични треньори. О, благодаря. Благодаря за всичките ти усилия, Кат. Няма защо. На здраве. Благодаря, синко. Здравейте. Ана, баща ти отиде да украсява и помоли да ти донеса това. Благодаря. Вълнуваш ли се? Състезанието е утре. Да, осъзнах го вече. Какво има? Малко се притеснявам. Това е напълно нормално. На пистата ще ти мине. Имаш опит. Сега не е по-различно. Не знам, струва ми се по-важно. Ана, имаш ли ми и доверие? Да. Радвам се. Аз ти казвам, че ще се справиш чудесно. Виж, утре ще се видим за още един урок. Ще се пуснеш веднъж, за да свикнеш с пистата. Това винаги ме успокояваше преди състезание. Какво ще кажеш? Добре. Ако треньорът ми е там, ще се справя. Ще дойда. Ясно? Кат, нося ти нещо за благодарност. Не беше нужно. Не беше нужно и да ми помагаш, но го направи. Това е от първия курорт в Вермонт, в който ме заведе мама. Каза, че така ще помня корените си и че семейството расте, но си иска време. Тя имаше такава, аз също. Дълги години ми носеше късмет. Много си мила, но не мога да взема брошката на майка ти. Не, аз наистина искам да я споделя с теб. Благодаря ти. Щастлива съм, че дойдох. Това помогна и на мен, и на баща ми. Да. Добре, до утре. Ще се видим по обяд. Утре е голям ден. Да. Утре е важен ден. Настроил съм се позитивно. Благодаря, татко, и аз. Май съм малко изнервена. Мила, каквото и да стане, ти се справи чудесно. Благодаря. Вълнувам се заради Ана почти толкова, колкото заради теб едно време. Притеснена е. Аз също, както се вижда, но
Това е заради спомените. Знай, че наистина се гордея с теб, Кат. Не ти беше лесно да се видиш с Мади и да се върнеш обратно в тази атмосфера. Но това, че помогна така на Ана, ако раздавах медали, щеше да получиш златни. Благодаря ти, татко. Наистина. Слушай, Ана ще се справи. Има и теб, и баща си. Свестен човек е. Какво? Какво намекваш? Аз ли? Да, ти. Казвам само, че е добро момче, въпреки, че не е от Близ Вали. От Нью-Йорк беше, нали? Сега се връщам. Денят настъпи. Остана да довършим подготовката преди състезанието. Погледни. Алекс, ще хвърляме хълки върху шушулките. Страхотно. Великолепно. Джаспър, много си талантлив. Знам. Направо е като Микеланджело. Кат, толкова съм впечатлен. Наистина всичко се нареди. Да. Би ли ми описала програмата? Състезанието е в три. Фестивалът започва по зале Слънце, с какао, сайдер, игри и оркестър и накрая парад с факли. Не е ли малко множко? Абсолютно. Продължава и все така. Добре. Благодаря. Почти сме готови с плевнята. Изглежда фантастично. Не мога да повярвам, че успяхме. Добра работа. Ще се видим по обяд, нали? Със сигурност, да. Имам малко работа, така че до скоро. Добре. Ето още 6 кутии от железарията. Благодаря ви. Ще се видим в плевнята. Оркестърът ще пристигне след час. Добре. Кат, браво! Отлична организация. И аз съм доволна. Чакаме озвучителната система. Ами, генераторът? Генератор? Да, ако инструментите не са акустични. Боже, съвсем забравих. Ще заемем от железарията. Може ли ти да го вземеш? Аз съм прекалено зает. Имам тренировка с Ана. Да, добре. Чудесно. Тай, отивам в другия край на града да взема генератор, а след това ще дойда за тренировката. Наближаваме лифта. Ще те изчакаме горе. Добре, до след малко. Благодаря ви, сложете го отпред. Да. Пак ви благодаря. Какво? Почакайте! Колата не пали. Момчета! Добре. Какво става? Лесна работа. Ще успееш, мила. Добре ли си? Да, да, добре съм. Искаш ли да се разгрееш? Не, няма нужда, татко. Кат, скоро ли ще дойде? Да, всеки миг. Да извънне ли? Да, моля те. Разбира се. Няма покритие. Съжалявам. Да, страхотно. Просто... Хайде, де. Браво! Добре. Тай, пак съм аз. Бях до железарията и колата не палеше. Много съжалявам. Бързам, доколкото мога.
Катко, ще се пусна веднъж, докато дойде Кат. Както прецениш. Ана! Здравей, Мади. Здравей, как върви? Добре. Как си ти? Страхотно. С момичетата ще се пуснем веднъж. Генерална репетиция. Ти също, нали? Да, ще ми помогне преди състезанието. Сигурна ли си? Извинявай, просто съм разочарована, че не остана при мен. Разбираш. Да, и аз съжалявам. Чудесен треньор си, но... просто така се случи. Както каза Кат, ти си най-добрият скиор в историята на планината. Така ли каза? Да. А къде е Кат? Сега ще дойде. Чекам я. Пуснете се преди мен. Не, не, няма да те предредим. Ще се пусна и пак ще се кача. Сигурна ли си? Да. Добре. Супер. Супер. Пази се. Благодаря. Линдзи? Кат, бързо ела при спасителите. Какво е станало? Малка беля Сана. Веднага идвам. Тя добре ли е? Да, само доста се оплаши. Ана, какво стана? Съжалявам, Кат. Трябваше да те изчакам, но реших да опитам сама. Сигурно съм попаднала на парче лед. Притесних се, мада и другите ме гледаха. Много съжалявам, че не бях до теб. Тай, аз съм виновна. Не си виновна, Кат. Стават такива неща. Работата ми е да се уверя, че не стават. Мислех, че ще мога. Можеш. Само трябва да си почине. Чудесна идея. Мила, да се върнем в хотела, за да си починеш преди състезанието. Татко, не искам да участвам. Не искам. Ана е по-добре, но иска да се приберем. Каза, че няма да участва, а аз съм на работа след няколко дни. Съжалявам. Утре ли заминавате? Чака ни тежка седмица. Съжалявам, че се получи така. Не искам да си мисли, че се е провалила. Знам. Може би дойде малко в повече. Тай, за мен всичко приключи. Но тя има много възможности. Надявам се да се възползва, защото наистина има потенциал. Знам. Не искам да го пренебрегне. Кат, благодаря ти за всичко, което направи. Беше невероятна седмица. Отивам да видя как е Ана. Обади ни се преди да заминам. Опа, толкова ли е зле? Кое? Докато се състезаваше след неуспех, винаги си намазваше ските с парафин. Успокояваме. В курорта вече няма места. Плевнята е напълно украсена. На теб го дължим. Чудесно, татко. Кат, какво има? Чувствам се ужасно заради Ана. Съжалявам да го чуя. Знам, че не ти беше лесно. Но тази седмица изглеждаше по-щастливо от друг път. Не знам какво си въобразих. Разсеях се и провалих Ана. Ти опита.
Миличка, понякога е достатъчно да опиташ. Ясно. Отивам да си избера място. Елай ти. Състезанието започва. Ще си помисля. Добре. Винаги ще си най-добрата. Сега идвам. Здрасти, Кат. Мади, какво правиш тук? Състезанието започва след час. Как е Ана? Няма да участва. Утре си заминават. Съжалявам. Може би аз я притесних. Не, вината е моя. Отхапах твърде голям залък. Може ли да намажа с парафинските на едно от момичетата? Заповядай. Благодаря. Може ли да те питам нещо? Да. Наистина ли каза на Ана, че съм най-добрата в историята на тази планина? Така и казах. И защо? Защото е вярно. Ще ти разкрия една тайна. Завиждах ти. На мен? Защо? Никога не разполагаше с най-добрата екипировка, но някак си винаги беше невероятна. Ти си като Близ Вали. Не се фукаш, но няма по-добра от теб. Но ти спечели златото. Понякога медалът не означава победа. Не ми е приятно да го призная, Кат, но ти ме мотивираше най-много. Така ли? Само от теб се боях. Ти ме караше да се старая повече. Правих всичко възможно да те изпреваря. И ти ми действаше така. Какво значение има това сега? Вече сме ветерани, които обучават следващото поколение атлети. Да. Ето. Може би пистата ще стигне и за двете. Да, така е. Събрах повечето багаж. Състезанието скоро започва. Да. Срамота е да не участваш. Мила, сигурна ли си, че не искаш? Как да не искам? Иди тогава. Какво като падна? Стани и опитай пак. Ана, ти си най-упоритият човек, когото познавам. Както и чудесен скиор. Не се съмнявай. Ти си ми баща. Тази седмица напредна така благодарение на усилията си и уроците на Кат. Отиди до края. Според мен си го дължиш. Ами ако пак падна? Пак ще станеш. Страх ме, татко. Да. Знам. И в това няма нищо лошо. Стига да не те надвие. Мила, всички ги е страх. Мен всеки ден ме е страх. Наистина? В службата? Не, не в службата. Работата не означава особено много за мен. Тогава защо? Честно казано, страх ме е, че няма да бъда бащата, от който имаш нужда. Ти? Ти си чудесен баща. Ами ако сбъркам? И да сбъркаш, всичко ще се оправи. Няма от какво да те е страх. Спокойно. И за теб се отнася. Ти си чудесна скиорка и невероятна дъщеря. Животът става труден на завоите. Последните години с теб не ни беше никак лесно. Много се гордее с теб. И майка ти щеше да се гордее. С теб също.
Татко, в кой куфар ми е грейката? Плелавия. Защо? Днес съм на състезание. Кат! Здравей! Решила си да дойдеш? Радвам се. Да, исках да ти пожелая успех. Знам, че много се постара и се надявам твоите момичета да се справят блестящо. Благодаря. Тренер! Ти дойде? Няма да се откажа. Премислих всичко. Ще те чакам тук. Успех! Бих ти пожелала успех, но нямаш нужда. Ти дойде и така вече печелиш. Хайде да се качваме, Ела. Хайде! Добре дошли на състезанието по слалом. Какъв прекрасен ден и каква забележителна група талантливи скиори. Ретен е Мария Гартнер. Тя вече е на старта. Старт! Безупречен старт. Просто впечатляващо. Много динамичен завой. Мария Гартнер финишира. В момента в класирането води Мария Гартнер от Кливланд, една от възпитаничките на Мади Морисън. Видно е, че очаква блестящо бъдеще. Следващата е Ана Декър. Ана, давай, давай! Давай! Можеш! Добре. Знаеш какво ще ти кажа. Концентрирай се. Следи дишането си. Най-важният ми съвет обаче е да ти е приятно. Виждам само меки бонбони. Е, викате. Успех. Благодаря, Кат. Можеш. Последната състезателка е Ана Декър. Ето я. Чак от Нью-Йорк Сити. Извинете. Аз съм бащата на Ана. Старт! Ана Декър потегли. Много силен старт. Декър налага нов стандарт. Ето го първия завой. Сега втория. Много добре се движи. Може би ще надмине Гартнер. Ще успее ли? Давай, Ана! Хвърчи! Давай! Ана! Страхотно! Добре. Страшна е! Давай, Ана, можеш! Хайде! Да! Да! Браво, Ана! Браво! Да, момиче, браво! Браво, миличка! Браво! Аз съм баща й. Минута 7 секунди и 48 стотни. Победителката днес е Ана Декър. Ура! Браво! Боже мой! Успях! Знаех, че можеш. Беше невероятна. Господи, да. Това е моята дъщеря. Ана! Да. Ей! Браво на малката. Да, страхотна е. Гордея се с нея. И твоите се справиха добре.
Както и да е. Добра работа, т.е. Браво, тренер. Благодаря. Ще прекарам сезона в Епик. Но мисля да ти пращам децата, които, как да се изразя, не реагират добре на подхода ми. Ако си съгласна. Ще ти върна услугата. Добре. При едно условие. Какво? Покажи ми номера с бомбоните. Разбира се. Супер. Как го измисли? Ще ти кажа след националното. Да, така честно. Кат! Кат! Тай! Ура! Беше невероятно! Божичко! Невероятно! Гордея се с нея. Чудесна е. Ти също. Благодаря, Тай. Ами, да тръгваме? Да, хайде. Добре. Добре. Погледна ли лед, не виждам замръзнала вода, а душа, която чака да я освободя. Благодаря, Даниел. Не е ли чудесна? Заповядайте в плевнята, където ви очаква още хубава музика. Добре дошли на зимния фестивал. Щом слънцето залезе, ще има парад с факли и фойерверки. Така че вземете си свещ, факла или фенерче и да осветим планината. Нали? Нали? Да. Перфектната отмора след ски. Без теб нямаше да успея. Благодаря. Какво хубаво градче. Умеете да празнувате. Дерек, мислех, че няма да успееш. Да, но Мади ни убеди да дойдем на фестивала. Напомни ми и колко хубави са пистите и след като гледах състезанието преди малко, трябва да се съглася. Да, снегът ни е невероятен. Да, на него дължите не един, а два шампиона. Или три, кой знае. Да. Половината от онова, което знам, съм научила от Кат. Ще й кажеш ли? Какво? Снегът става ли за националното до година? Наистина ли? Да, наистина. Според мен Близ Вали ще бъде чудесно допълнение. Но тук всяка година ще идват хиляди хора. Имате ли достатъчен капацитет? Разбира се, че имаме, Боже мой. Ще говорим пак. Благодаря, Дерек. Да. Гордея се с теб. До скоро. Чухте ли? Видяхте ли, господи? Поздравявам те. Националното. Време за фойерверки. Да. Да. Може ли малко внимание, ако обичате? Дами и господа, момчета и момичета, палете! Невероятно е. Невероятно. Еха. Носиш ли си бинокъл? О! Какво е това? Тай, благодаря ти. В плевнята вече празнуват. Може ли един танц? С удоволствие.
Признавам, че нашият скромен склон тази вечер изглежда доста добре. Да, съгласен съм. Е, какво следва? Харесва ми на Заешкия хълм, но може да поема и един-двама млади състезатели. А вие? Заминавате ли? Да, да. Мъчно ми е. На мен не. Така ли? За малко е, докато продам къщата в Нью-Йорк. Не разбирам. С Ана си поговорихме. Все едно е откъде работя, така че защо да не е от Близ Вали? Пистите са невероятни. Тя ще може да тренира за националното и освен това иска да е близо до треньора си. Няма ли да ти липсва Нью-Йорк? Защо? Всичко, което искам, вече е тук. Моля, внимание! Ролите озвучиха артистите Петя Абаджиева, Елисавета Господинова, Николина Чонова, Васил Бинев, Силви Стоицов, Светозар Кокаланов, преводач Илияна Велчева, тон режисьор Лазар Йончев, режисьор на дублажа Димитър Кръстев.